Ето ви е новата гора. Така ще изглежда горе гората, която отсякаха миналата година. След 4-5 години. Ето това е някакви дървета, тук там се виждат, но основната маса е хръсталаци. Хръсталаци и издънки. Хръсталаци и издънки. Ето това е гората. Има бутилка, така моля ви се някъде. Тук някога се разхождахме с най-голямо удоволствие. Сега нещо... Бяха големи гори, така. Да бе, бяха както първоначалните, които ги видяхте. Точно така бяха. Просто виждаме първоначалното. Да, точно това казах, че онова сечище, където го видяхме, където бяха медиите, ще бъде това нещо след 5 години. След 5 години елате да го видите пак. Просто хръсталаци и тук там е по някое друго дърво за цвят.